живота като цяло отношенията между хората в голяма част представляват преговори. Това са преговорни отношения. Когато аз продавам моята стока и произвеждам и продавам моята стока в качеството си на компания, на предприемач на компания, отсреща имам един клиент, който постоянно ме натиска цената да е по-ниска. Моята работа като предприемач естествено е да се опитвам да занижа разходите си. Така че за да може да обслужиш клиента. Мога да обслужа клиента. Защото ти, когато влезеш в ролята на потребител, отиваш в магазина, гледаш една риза, втора риза и викаш, купувам се същата риза по-ефтина, ще я купя по-ефтино. Това означава, че он е предприемач, дето прави по-скъпата риза, духва супата. За да я направи по-ефтино, един от начините е да плаща по-малко пари на работниците. Така че това е една естествена такава склонност, неизбежна. Предприемачите искат да имат ниски разходи, да плащат малки заплати, работниците искат да вземат големи заплати.